Здравейте, уважаеми зрители! Това е Държавата днес. Аз съм Петя Кузева. Започваме с православния календар. Православната църква почита на днешния 15 юли паметта на свети велик княз Владимир. Владимир I, живял от 956 до 1015 година, е третия син на великия княз на Киевска Рус Светослав. Бабата на Владимир, света Олга, била християнка, но самият той е възпитан с езическата вяра. Като трети син на княза не му се полага титла, но през 980 година той се възползвал от войната между по-големите си братя Олег и Ярополк и става велик княз на Киевска Рус. Малко по-късно, за да получи съюзничеството на византийския император Василий II, приема християнската вяра и покръства цяла Киевска Рус. На този ден църквата почита свети Владимир. Той полага основите, върху които се гради хилядолетният храм на руската вяра, държава и руската култура. Той се смята за духовен прародител на руския народ. Владимир е първият, който тръгнал по пътя на кръста заедно с целия си народ. Езичникът Владимир, син на човека, наричан Дивия Глиган, трябва да поеме напълно нов, неведом за тогавашните руси, път. Човекът, който никога не си отказвал никое земно удоволствие, който стигал до необуздана кръвожадност, грабеж от мъстителност, трябвало да умре и да се роди отново според словото на Христа. Който загуби душата си заради мене, ще я запази. Приемайки християнската вяра, Владимир знаел, че това е най-тежката от трите предложени му вери. Той знае, че християнската вяра означава, че трябва да загърбиш старото си минало и да се отървеш от старите си навици. Промяната в душата на Владимир е толкова голямо чудо, че не може да се обясни с никакви човешки усилия, а само с Божията милост и могъщество. На днешния ден имен ден празнуват Владена, Владилен, Владилена, Владимир, Владимир, Владимира, Влад, Влада, Влайко и Господин. В понеделник на извънредно заседание на Министерския съвет правителството прие актуализиране на държавния бюджет за 2019 година заради закупуването на 8 изтребители F-16 от Съединените щати. Това решение предстои да бъде ратифицирано от Народното събрание. По този повод народният представител от Атака Николай Александров заяви в студиото на Алфа, че партията на националистите е твърдо против сделката за закупуването на тези изтребители и ще гласува против предложението, както в Комисията по бюджет и финанси, така и в пленарна зала. На извънредно заседание Министерския съвет прие подписаните от него, съгласно дадения му мандат, 4 договора за доставка на пакет многоцелеви изтребител F-16 блок 70 със съответните въоръжения и системи за управление, и с това Министерският съвет стартира процедурата по ратификация на договорите. Предстои договорите да бъдат изпратени в Народното събрание и да бъде организирано тяхното разглеждане в експертните комисии и след това приемане в зала. Тази промяна, която се гласи, която трябва да влезе в Народно събрание и която трябва да мине през бюджетна комисия след това в зала, ние няма да подкрепим. Както не подкрепихме и предишната такава, именно подхода за преговори с правителството на САЩ за закупуване на нов тип боен самолет F-16, т.е. стар самолет, но модернизиран. Смятаме, че това е изключително скъп разход, който отнема от пенсиите на нашите майки и бащи, на нашите баби и дядовци, и не ни дава нищо повече, освен една стара метална коруба, която трябва да лети в небето. Чуваха се и доста коментари в медийното пространство, че едва ли не боеспособността на този самолет спрямо параметрите, които ние сме задали за сделката, пада до такава степен, че се връщаме на технологията от 1913 година. Да, четох такива коментари. Това не е учудващо. Аз написах една статия преди време в вестник Атака, която се казва, че модернизацията на F-16 до блок 70-72, какъвто е нашия вариант, тя протича в световен мащаб. Това е стратегически момент за щатите, т.е. те натискат всичките си партньори насякъде по света да могат да модернизират тези самолети, тъй като това е бизнес за стотици милиарди долари. И реално бедна България дотира богатите САЩ, дотира Lockheed Martin, корпорацията, която ги произвежда и модернизира. От тук насетне голямата част от анализа мога да оставим на хората. Няма пари за пенсии, но за самолети се намериха. Доколкото аз съм запознат, това беше коментирано и още при първоначалните преговори, че се иска 100% авансово плащане, а първата доставка на два самолета ще бъде през 2023. Тоест, далеч напред във времето, поне след 4 години.
Най-малкото, което е, аз си направих труда да влезна в англоязичните сайтове и да проверя защо се получава това забавено. Оказва се, че завода, който трябва да построи тези самолети, още не е преместен и не е конструиран. Следователно, ние ще платим 100% авансово напред за завод, който още не е направен, камо ли за самолет, който да бъде произведен? Ние всъщност инвестираме и в инфраструктурата. И в инфраструктурата на Съединените американски щати. Да, базата им. Прекрасно. А защо така се получи с България, че точно България се налага да плати толкова висока цена за F-16, при положение, че видяхме много наши партньори от НАТО, които се здобиха с безплатни самолети, дори такива, които не са членове на НАТО, успяха така да се облажат от нашите партньори? Защото американците си мисля една концепция, казват, това ще бъде последния писък на техниката в бойната авиация в среден клас самолети. И даже си правят така усилието в редица държави, като в Индия, където се говори за 110 машини, в Гърция, която се говори за 85 машини и така нататък. Редица други държави, те да правят сделки за този самолет, който, пак казвам, завода не е построен, в който трябва да бъде построен самия самолет. Но вече се правят големи сделки. Затова моят анализ гласи, че тук е стратегическия момент за щатите, които те натискат своите партньори. Аз мога да дам и друг пример с Хърватия, където имаше опит за сделка между Израел и Хърватска за продажба на F-16, но блок 50. И там правителството на щатите каза не, тази сделка няма да се състои. Хърватите да дойдат да си купат блок 70 от нас. Сега ни се предлагат 2,2 милиарда, с актуализация 2,1 милиард. Като от епицентър следим, сега не знам доколко е достоверно, това те първо ще установим. Те твърдят, че разполагат, да, с такъв протокол. Че са урязани доста значителен процент от дейностите, които съпътстват самолета, тъй като той не е просто самолет, към него има техника, която върви, към него всичко има оборудване, точно така обучение и така нататък. Лидерът на Атака Волен Сидеров многократно коментира сделката за F-16, като я определи като жест с чупка в кръста към щатите, която ощетява България. Припомняме, че партия Атака гласува против предложението страната ни да купи изтребители от щатите, като един от доводите бе този, че тези пари, които България ще плати за 8-те машини, може да отидат за нещо полезно, като например пенсии. Години наред единствено Сидеров и партията му повдигат въпроса за базите, които американците ползват безплатно у нас от 2006 година и не плащат никакви такси. Да се заличи Атака, тъй като прече на някого, може би има връзка. Вие сте четящи, интелигентни, образовани хора. Ще видите, може би, че може да има връзка и с събития, които са и геополитически. Само вчера, например, Министерският съвет одобри сделката с F-16. А сделката с F-16 е много спорна. На всички ви е известно, че Атака сме категорично против тази сделка. Разбира се, и партия Воля също заяви своята такава позиция. Защо сме против? Защото смятаме, че тези 3 милиарда, според господин Радев, президент, който със сигурност разбира от самолети, той твърди, че 3,4 милиарда става вече цената. Той твърди, че тези самолети са по-лоши от други, които, да кажем, европейски или руски включително. Той разбира, твърди го, аз не разбирам. А тази сделка е спорна, да не кажем съмнителна. Само, че вие някъде задавате въпроси. Не, той тук. А, тук след аз. Ние сме против тази сделка. Да не би пък тези колеги, които оня ден направиха така една задколисна седянка, за да ме свалят от великия пост председател на група, не са така поощрени от някъде, от някое чуждо посолство, не знам. Допускам и това, защото нищо в света не е случайно и всичко е свързано. Тук не става дума за отношения между мен, Валери, Красимир, Волен, Красимир. Не, излезте от този кръг, моля ви, насочете поглед малко по-нашироко към хоризонта, за да видите, че нещата в понякога струващи ви се така битови и дребни в политиката са, винаги са свързани с по-високи и по-дълбоки причини. Така че в случая, ще припомня, не е случайно, от 8 е протокола, чак на 9 юли той е реализиран. Един месец е стоял. През този месец сменяха посланици, сделката с F-16 беше така обсъждана, между другото тя е към нея има резерви от министерствата на другите три министерства, които освен отбраната участват. Икономика, финанси и външни. Заинтересувайте се и ще видите. Тази сделка
Знам, че там има становища, които казват, че имат резерви към тази сделка. Защо се продължава тази, защо тази настойчивост, тази сделка се тика и се предлага и сега ще влезе в Народното събрание и ще гласуваме против? Еми, да не би пък някой да е подсказал на колегите от двете партии в ОП, бе, аз стига с този Сидоров, стига да е председател, да е, стига вече, да, изласкайте го, защото много се, така, позицията много пречи, вече играта става много сериозна, имам предвид геополитическата игра. Третият най-четен сайт в България е Факти.бг, пусна анкета със следния въпрос. Наведохме ли си пред Съединените щати за F-16, както твърди Сидоров? Резултатите показват, че българите подкрепят лидера на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти. В анкета на сайта Факти.бг 85% са гласували с да на въпроса. Наведохме ли се пред Съединените американски щати за F-16, както твърди Сидоров? С не са гласували само 10%, не мога да преценя 2%, а все едно ми е се отбелязали 3% от гласувалите в анкетата. Припомняме ви, че на извънредно заседание Министерският съвет одобри актуализация на бюджета за 2019 година с 2,1 милиарда лева заради закупуването на 8-те изтребителя F-16. Както стана ясно, през миналата седмица цената е 1,2 милиарда долара, приблизително 2,2 милиарда лева, което е над първоначално определения от Народното събрание бюджет. Легитимният председател на парламентарната група на Обединени патриоти все още е Волен Сидоров, защото начинът, по който се опитаха да направят този така наречен преврат, не е легитимен. Това заяви в сутрешния блок на Алфа Кристиян Димитров от Атака. Той припомни, че Сидоров е председател на парламентарната група още от 2005 година, когато едната от формациите дори не е съществувала. Легитимният председател все още на групата на Обединени патриоти се казва Волен Сидоров, защото начина, по който се опитаха да направят нещо като преврат другите две партии в коалицията, според нас категорично е не легитимен и е направен по начин, по който не отговаря на правилата. Така че за сега за нас легитимният председател на парламентарната група на Обединени патриоти се казва Волен Сидоров. Тези, които се имат желание да бъдат, и то явно готови да минат през правилата и въобще през всички установени норми, за да заемат тази позиция, в случая говорим за Касабов и Веселинов, са тези, които се разбират, може би те, че са такива. Така или иначе, тук става въпрос не за заемане на постове и въобще за нещо подобно, а за легитимност, баланс и какво точно се прави, като представляваш тази позиция. Господин Сидоров е председател на парламентарна група от 2005 година. По същото време, в което другите две формации, едната дори от тях въобще не е съществувала, другата не си е представила, че може да има такава позиция. Тоест, тук става въпрос за един опит, за един начин, по който тази работа може да бъде вършена ефективно, качествено и чрез нея да се достигат резултати. Абсолютно винаги е заявявал, че този пост наистина не е нещо, за което той живее или е влязъл в политиката, но очевидно въпросните ни партньори не са събрали нужната смелост, за да го направят по един легитимен начин, чрез един разговор или чрез една среща, поне на която да бъдем поканени. Да присъстваме, напротив, по съвсем различен начин, без покана, без известие, задколисно, скрито, дори от протокола, който видяхме в пленарна зала, става въпрос за... Върху него имаше една дата, за която говорим за 8 юни, точно така. Да. Тоест, тук има... Това нещо е подготвено месец по-рано. Месец по-рано, но се случва в деня, понеже ти спомена в началото на разговора, ни пък и материала, който гледахме преди разговора, говореше за самолетите. Тоест, месец по-рано, но в крайна сметка в същия ден, в който се придоби по-официален характер сделката за така наречените изтребители F-16. Наричам ги така наречени, защото от данните, които ние изнасяме през последната година, пък и вчера в предаването Неделник, ние показахме, и колегата Станислав Сенов и екипа на Неделник, показа много данни и факти за това какъв вид изтребител са F-16 и дали не е самоизтребител в доста ситуации. Делегация, изпратена от областния управител Илиан Тодоров, връчи почетен плакет на Софийска област на заместник губернатора на провинция Джианси, заместник генералния секретар на правителството на провинция Джианси, както и на заместник кмета на град Нанчанг в Китай.
Почетни пакети бяха връчени при срещите на делегацията, изпратена в провинция Джианси, Китайската народна република, от областния управител Илян Тодоров на заместник губернатора на провинция Джианси, госпожа У, заместник генералния секретар господин Лио, както и на заместник кмета на град Нанчанг. Представители на областна администрация на Софийска област изказаха своята благодарност за осъществения семинар по земеделие и земеделски технологии във връзка с развитието на двустранните отношения между Софийска област и провинция Джианси. Посещението на делегацията в Китай е 10-дневно и изцяло за сметка на домакините. Припомняме, че на 7 декември 2018 година областният управител на Софийска област Илян Тодоров подписа намерение за сътрудничество с провинция Джианси, Китай. Въз основа на него делегация от провинция Джианси посети Софийска област през месец март и се запозна подробно с възможностите за двустранно развитие. По време на посещението, водено от заместник губернатора на провинция Джианси, беше подписано и споразумение за сътрудничество в областта на образованието и земеделието. За Северноатлантическият алианс единството, с което е известен православният свят, е голям проблем. Именно по тази причина структурите на НАТО и мозъчните му центрове всячески се опитват да раздробят това единство, като се стараят да отслабят местните църкви, изолирайки ги от Московската патриаршия. Това заяви сръбският православен публицист Владимир Димитриевич. Работи се по много направления, особено с младите хора в различни държави, като се залага на подмяната на православните ценности. Отделно, православните църкви са застрашени с появата на разколнически организации и дори сектантски движения. Това заяви сръбския православен публицист Владимир Димитриевич в интервю за изданието IA Daily, коментирайки ситуацията в Черна гора, където разколниците стават по-активни, надявайки се да приложат украински сценарий срещу Сръбската православна църква. Според него ситуацията се усложнява още повече от факта, че разделянето се наблюдава и в черногорското общество, където така наречените монтенегрини, местни сърбофоби, играят заедно с разколниците, смятайки, че фалшивата църква ще допринесе за не по-малко фалшива национална идентичност. В същото време продължава експертът, има част от обществото, отдадена на традициите. Експертът подчертава, че тези хора са готови да защитават своите светини с цената на живота си. Много по-важно е обаче, че западните структури се интересуват предимно от мащабен разкол на православието, казва Димитриевич. Днес целта е да се създаде аналог на православието в НАТО. Мощният военен съюз спешно се нуждае от организация, способна да раздели световното православно единство, изолирайки Московската патриаршия от други местни църкви, допълва той. Сергей Наришкин, директор на службата за външно разузнаване на Руската федерация, посочи агресивните опити на западните страни да се намесят във вътрешните работи на Русия и Беларус. Ние посветихме част от времето на такъв проблем като опита на западните страни, чието тайни служби се намесват агресивно във вътрешните работи на нашите държави. За нас това е абсолютно неприемливо, заяви Наришкин в Брест след среща с председателя на Комитета по държавна служба на Беларус Валерий Вакулчик. Наришкин подчерта, че за да се предотвратят подобни опити, специалните служби на Русия и Беларус създават съвместна отбрана. В Брест се проведе редовно заседание на Местния съвет на КГБ на Беларус и СВР на Русия. Сред приоритетните теми бяха противодействието на международния тероризъм, религиозния и политическия екстремизъм, както и разпространяващото се влияние на радикалните организации. Специалните служби на Съединените щати и Великобритания подготвят дезинформационна кампания за обкръжението на руския президент Владимир Путин и за ръководството на Руското министерство на отбраната. Целта на операцията е разпространените лъжи да се използват за нови санкции срещу Москва. Това съобщава РИА Новости с позоваване на военно-дипломатически източник. Според информацията на агенцията се забелязва активна фаза на антируската кампания и се предприемат още по-агресивни действия в информационното пространство. В рамките на провокационните действия, които вече не могат да бъдат скрити, специалистите от американските и британските специални служби фабрикуват фалшива информация за руското ръководство, съобщава медията, позовавайки се на своя източник. Отбелязва се, че кампанията повтаря сценария на медийните публикации за казуса с офшорки
сделките от 2015 година. Посредници в това могат да станат проектът за разследване на корупцията и организираната престъпност и Международния консорциум за журналистически разследвания. Както и в случая с панамския казус, независимо от нелепостта на повдигнатите обвинения, Белия дом може да използва тези информационни поводи за обосновка за нови санкции. По-рано от Руското министерство на отбраната заявиха, че се подготвят информационни атаки срещу командването на въоръжените сили на Русия на всички нива. Оттам отбелязаха още, че отделни държави чрез определени медии водят координирана работа по дискредитация, в частност на руските обществени деятели, политици и предприемачи. Също така директорът на службата за външно разузнаване на Русия Сергей Наришкин разказа за атаки срещу информационните системи на органите на държавната власт в Русия. В нощта на 13 юли двама неизвестни са обстреляли с гранатомет сградата на телевизионния канал 112 Украина в Киев. Полицията квалифицира инцидента като терористичен. Това съобщава руският първи канал с позоваване на украинските медии. По данни на медиите няма пострадали в резултат на обстрела. В украинската столица беше обявена акция по установяване на самоличността и задържането на двамата стрелци. Всички събрани материали са предадени на Службата за сигурност на Украина за по-нататъчно разследване на случая. По-рано служителите на телевизионния канал 112 Украина са обърнали с отворено обращение към Службата за сигурност, прокуратурата и дипломатическите институции. Те настоявали за защита на екипа на телевизията от произвола на радикалите. Според съобщението, публикувано на официалния сайт на украинската телевизия 112 Украина, радикалите чрез сплашване и заплахи се опитват да повлияят на редакционната политика на телевизионния канал, както и да ги принудят да изоставят световните стандарти на излъчване в полза на определени политически интереси. По информация на BBC Украина, на 13 юли телевизионният канал е планирал да покаже новият филм на американския режисьор Оливър Стоун «Неразказаната история на Украина», в който той отразява собствената си гледна точка за историята на страната и отношенията й с Руската федерация. Във филма режисьорът също така изразява своите предположения за намеса на Украина в изборите в Съединените американски щати. Във филма е представено и интервю с президента на Русия Владимир Путин, както и на лидера на една от украинските партии. Това беше най-важното до момента. Не сменяйте канала. Започва на Жълтите павета с Ивелин Николов. Гости с Станил Станилов и Георги Димов. Заедно ще бистрят темата прословутата сделка F-16. Лека вечер от нас.